Поздравяваме нашите интернет слушатели. Бог да ви благослови, Неговата грижа да бъде проявена в живота ви. Канем ви на нашите събрания всяка неделя от 10:30 в центъра на град София. Заповядайте, добре сте дошли. Ще ви нахраним с Божието Слово и ще пораснете в познанието на Бога. Днес искам да продължа да говоря за Божиите начини на изцеление. Моля, прокламирайте заедно с мене. Тук на това място и навсякъде, където гледате, смело прокламирайте Божието Слово. Бог ни дава много мъдрост и разбиране. И огромност на сърцето, като пясъка по брега на морето. Ние познаваме и сме повярвали любовта, която Бог има към нас. Бог е любов и ние, които пребъдваме в любовта, пребъдваме в Бога и Той пребъдва в нас. Той е желаещ и способен и прави за нас, в нас и чрез нас. Свръхизобилно далече над и отвъд всичко, което искаме или мислим. Безкрайно неограничено, отвъд нашите най-висши молитви. Желания, мисли, надежди, мечти и видения. В името на Исус. Амин. Говорейки за Божиите начини за изцеление, видяхме, че Бог изцелява чрез изцелителните дарби, чрез дарбите на Святия Дух, както и чрез дарбата специална вяра и чрез дарбата вършене на чудеса. Може да изцелява и чрез слово на знание, чрез слово на мъдрост, чрез разпознаване на духовете. Бог изцелява чрез помазване с масло от духовните водачи, от презвитерите, от стареите. Бог изцелява чрез ходатайствена молитва. Молитва, която прави Божията сила на разположение. Ходатайствената молитва може да е от разстояние. Бог изцелява чрез полагане на ръце от всички вярващи. Марк 16:18. На болни ще възлагат ръце, те ще оздравяват. Няма ако, няма може би, няма дано. Ще оздравяват. И полагане на ръце от служители, помазани с изцелителното помазание на Бога. Деяние 10:38. Бог помаза Исус от Назарет със Святия Дух и с сила. Изцелителна сила. Той обикаляше да върши благодеяние и да изцелява всички огнетявани от дявола. Изцелителното помазание се предава чрез ръкополагане, чрез допир до човек, който е помазан с изцелителното помазание, чрез доближаване до човек, който е помазан с изцелителното помазание, може от голямо разстояние, чрез помазани кърпи, престилки, плат, тъкан, материя. Това е в Деяние 19 глава, 11 и 12 стих. Слава на Бога! Бог изцелява чрез хоризонтално приложение на вярата. Заповед в името на Исус, претендиране в името на Исус, изгонване на демони, връзване, развързване. Бог изцелява чрез вертикално приложение на вярата или молитва на искане, молитва на вяра към Бога. Господи, изцели ме. Вярвам, че си ме изцелил, благодаря ти, че си ме изцелил. Молитва на вяра към самия Бог. Искайте и ще получите, за да бъде радостта ви пълна. Искайте от Бога. Много искайте, постоянно искайте, искайте от Бога. Той иска да ви дава, иска да работи за вас, иска радостта ви да е пълна. Бог изцелява чрез молитва на съгласие. Когато един вярващ застава в вяра и в съгласие с друг вярващ, че другият вярващ е изцелен или че някой друг, за когото те се молят, е изцелен. Предназначението на молитвата на съгласие е, когато са двама, те да се подкрепят в вярата. Това е смисъла. А няма нищо магическо в молитвата на съгласие. Ще го кажа така. Молитвата на съгласие не е по-силна от индивидуалната молитва. Но това, което прави молитвата на съгласие е по-силна, че има човек пълен с вяра, който да те насърчава и ти помага ти да стоиш във вяра, че това, което си поискал от Бога, ти е дадено. Затова един гони 1000, двама гонят 10 000. Слава на Бога. Бог изцелява чрез Господната вечеря, чрез Господната трапеза, защото всеки път, когато ядем хляба и пием
в нашия превод виното, гроздовия сок, ние участваме в тялото и в кръвта на Господа. Тялото на Господа е било наранено, за да бъдем ние изцелени. Кръвта на Господа очиства от греха, очиства и от болести. Чрез кръвта на Исус ние сме спасени и изкупени от болестите. Така че ядем и пием благословение чрез Господната трапеза. Бог изцелява чрез законът за сеене и жънене. Каквото сее човек, това жъне. Давайте и ще ви се дава. Добра мярка, натъпкана, стърсена, преливаща, хора ще ви дават пазухата. Ако даваш пари, ще ти се дават пари. Ако сееш пари, ще жънеш пари. Ако даваш любов, ще получаваш любов. И ако даваш време, ще получаваш време. Ако сееш време, ще жънеш време. Ако даваш работа, ще жънеш. Ще получаваш работа. И този закон за сеене и жънене може да бъде приложен и по отношение на здравето. Ако ти изцеляваш, другите тебе ще те изцеляват. Ако ти сееш здраве, ти ще жънеш здраве. И хубавото е, че когато човек действа в закона за сеене и жънене, той не е ограничен и не е зависим от хора, той сее в Бога и жъне от Бога. Така че няма пречки от хора, няма ограничения от хора, не си зависим от волята на хора. Това е чудесно. Слава на Бога. Това е голяма свобода. Да не си в ръката на човека, да си в ръката на Бога. Така че ако ти сееш изцеление и здраве, Бог лично се ангажира да ти достави жътва, изцеление и здраве. И от теб се иска само да си считаш за достоен да я приемеш. Бог изцелява чрез сеене на здраве. Бог изцелява чрез осъзнаване, че изцелението ни принадлежи и че вече сме здрави. Осъзнаване. Да разбереме, да осъзнаем, да сме съзнателни, че ние не сме болни, които се опитват да оздравеят, а ние сме здравите хора на Бога и дявол не може да ни краде здравето. Това важи за всеки един от нас. За всеки един от нас Бог ни е създал здрави, цялостни, планирал е, това е волята му за нас. За една секунда Бог не е планирал какъвто и да е физически проблем, болест, болка, страдание. Въобще това не го има в предвид. Това не е Божия план. Всичките неща са вследствие на греха, на грехопадението. Но след като сме изкупени, праведни и възстановени, ние сме здрави. Слава на Бога. Така че човек е необходимо да осъзнае това нещо и да действа според него. Просто да действа във вяра. И Бог изцелява и поддържа в здраве чрез хранене с чиста храна, с библейска храна, чрез постене и чрез естествени средства, чрез природата. Защото човешкото тяло е създадено от земната пръст, от пръста на земята. И Господ Бог създаде човека от пръста на земята. Така че в човешкото тяло има вещества, от които то се състои и благодарение на които то може да функционира, да е живо, да е добре, които вещества кореспондират на същите вещества в пръста, в Менделеевата таблица. Благословен да е Бог. И сега, проблема, който се е случвал през историята и в днешно време, най-много в днешно време, колкото и ненормално да е това нещо, но в днешно време се е случило най-много това нещо, е, че хора не са се хранили с чиста, подходяща храна, която да им достави необходимите хранителни вещества, а са се хранили с храна, която е или бедна от към съдържание на витамини и минерали, или храна, която е токсична. И да се избегне този проблем при израелтяните, Бог им е дал мъдрост чрез Моисей, чрез Моисеевия закон и им е казал кои животни са чистачи в природата и месата на тия животни съответно са нечисти и кои животни са устроени и са създадени по такъв начин, че да стават за храна, да стават за ястие и чието месо е чисто и е полезно, ако човек го консумира. Бог го каза това нещо в Моисеевия закон. Израелтяните, докато са го прилагали, са били здрави. Когато хора се хранят с меса на нечисти животни,
Бог не може да престъпи Словото си, мъдростта си и да каже, че това Той ще го освети и ще го направи чисто. Погрешно тълкование, примерно християнин да си мисли, аз ще се моля за свинското и Бог ще го направи чисто. Бог няма никога да направи свинското чисто, след като в Библията е казал, че е нечисто. И след като в Новия Завет това не е променено. Ние не сме под закон, не сме под Моисеевия закон, но ние можем да бъдем под мъдростта на Бога и под любовта на Бога. Така че човек може да си яде пържоли, свински пържоли и да отиде в рая. Да, може. Това няма да му повлияе на спасението, на прошката, на вечния му живот, на отиването му в рая. Няма да му повлияе, но ще му повлияе на физическото тяло, светилището на Святия Дух. Ще му повлияе. И ако се моли Господи, освети го, Господ няма да го освети, защото не е по Словото му. И ако каже, да, ако изпием нещо смъртоносно, няма да ни повреди, стихът си има в предвид, ако случайно изпиеш нещо смъртоносно, тогава няма да ти повреди. Но ако човек умишлено си трови тялото, трови го. Тялото не може да освети токсините, там отровата и така нататък. Затова аз ви препоръчвам, ви заповядвам, препоръчвам ви и ви моля, хранете се с по-добра храна и с по-чиста храна, за да сте по-здрави и не дейте да изпитвате Господа. Моля ви, не дейте да изпитвате Господа. Децата, не дейте да изпитвате Господа. Чипсове, там, зрънчовци и разни неща, тъпчете се с вредни неща. Това е вредно за вашето здраве. Научете се да се откачите от тези неща, откачете се от тях. Не се пристрастявайте към такива вредни неща, защото може да ви докара болести. А ние не искаме да сте болни, искаме да сте здрави, да ви е добре, да се чувствате добре, мозъка на човека да е в добро състояние, да мисли трезво, да мисли ясно. Аз ви препоръчвам това нещо, даже моля ви, ако искате, приемете молбата ми. Живейте по-здравословно за ваша полза. За слава на Бога и за ваша полза, защото сте много ценни, много сте скъпоценни и няма нужда да боледувате. 60 минерала, 16 витамина, 12 аминокиселини, 3 мастни или мазни киселини, омега-3, омега-6, омега-9 и един липид, който е в категорията там на масните киселини, наречен холестерол. Около 90 хранителни вещества са необходими на човека. И Бог е предвидил в нормалната растителност зеленчуци, плодове, ядки, които растат и виреят в богата почва, в добре снабдена почва. Следствие на грехопадението, следствие на потопа по времето на Ной, следствие на разместването на континентите, следствие на променения климат, не навсякъде по земята почвата е най-богатата. Но на местата, където почвата е най-богатата, най-наситена с минерали, растенията, които растат там, са по-богати. Като съдържание, хората, които се хранят с тия растения, съответно са по-здрави и живеят по-дълго. Даже един лекар е направил такова проучване. Името му е Джоел Уолък. Написал е книгата "Мъртвите лекари не лъжат". Два съседни щата, две съседни области. На едното място хората живеят средно 80-90 години, на другото място средно живеят 60-70 години. Общо разликата е 25 години в продължителността на живота, а са съседи. И той искал да проучи каква е разликата в здравната система, в здравеопазването в тези два щата. Лекарите ли са по-учени, в различни университети ли са учили, по-квалифицирани ли, с техниката ли е по-добра, имат ли някакви лекарства, някакви неща, които да ги няма в другия щат. И понеже там всичко е унифицирано или уеднаквено, се установило, че имат абсолютно еднакво качество на здравна грижа или здравно обслужване от страна на медицинската система.
Абсолютно едно и също. Еднакво образовани лекари, едни и същи машини, едни и същи там фармацевтични лекарства, всичко е еднакво. Така че той е разбрал причината, не е това. Не е по-високото качество на здравеопазването в единия щат. Каква била разликата? Разликата, и до ден днешен това съществува, разликата е, че в единия щат, в едната територия, почвата е по-богата, по-наситена на съответните там елементи, отколкото в другия щат. И съответно храната на едните хора е по-богата на витамини, на минерали и затова живеят по-дълго. И ако изследвате сините зони са зоните, където има най-много дълголетници. В България също си имаме сини зони, слава на Бога. Знаете ли ги българските сини зони? Ако изследвате сините зони, вижда се, че хората, които живеят най-дълго в тези сини зони, така ги наричат. С хора, които живеят на място, където почвата е богата. И съответно храната им е добра. Природна храна, обаче богата, наситена и така. В България Родопите са известни с това. Обаче не само Родопите. На юг от София, близо до Разлог, там трите планини, или Рила-Пирени Родопите, или Рила-Пирени Витош, там където се срещат. Мисля, че са Рила-Пирени Родопите. В тази област има едно село Добринище. Вие го знаете явно. И това е село на дълголетници. Аз не съм бил там, може само да съм минавал. Обаче, до Банско, да. Мога да ви кажа, че там в това село хората не са толкова модернизирани и вероятно се топлят на дърва. Повечето хора в селото имат печки на дърва. Нали знаете, печка мечта. Да, или печка чудо. Или кюмбе. Сега, обяснявам ви процедурата каква е. Взимат се дърва от гората. Дървата се нацепват, нарязват и като дойде студения сезон зимата, дървата се изгарят в печката и печката дава естествена топлина. След като изгорят дървата, в печката има пепел. Какво правим с пепелта? Взима се пепелта с чекмедженцето от печката или в кофа, изнася се и се изхвърля в градината. Нали така? Не се изхвърля в суходол, в сметището. Изхвърля се в градината. И всички минерали, всички полезни вещества от растителността, от дърветата, които са изгорели, остават в пепелта. И пепелта се изхвърля и минералите се връщат обратно в земята. И след това там се съдат домати и краставици от обогатената с пепелта почва. Доматите и краставиците изличат минералите и хората след това се хранят с домати и краставици с съдържание, а не ГМО празни от Испания или от еди къде си. В Испания има много ГМО. Значи ако видите нещо, че е от Испания, имайте на ум, че може да е ГМО. Краставици, домати, такива неща. Така че хора не ползват толкова електричество, отопляват се на дърва и пепелта я ръсят в градината. Кокошките не са затворени на тъмно в клетки или се блъскат една друга в изпражненията си на пода и да са им разранени краката, задните части, крилата от сярата на пода. Кокошките тичат на свобода. Хващат насекоми, ядат червейчета, кълват от разни зранца, разни плевели, разни неща, кълват от земята и имат богата кокоша диета. И след това яйцето, което снася тая кокошка, е богато яйце, съдържателно яйце. И хората, като ядат или пият такива яйца, съответно приемат повече хранителни вещества в тялото си. И затова живеят по 90 години. Това е всичко е много просто, много елементарно. Тези фактори са изучавани и се знае. Знае се, че това са причините. Човешкото тяло е създадено от пръста на земята. Където пръста е богата, където пръста е хубава, съответно растенията са богати, храната на хората е
богата, съдържателна и хората са здрави. В днешно време хора едат токсични храни, преработени химически отпадъци, се слагат в разни продукти, които наричат храна, но не са храна, слагат се в пасти за зъби и хората всеки ден поглъщат чрез пастата за зъби и чрез пушким храната, там тия пакетираните продукти, поглъщат тези химически продукти и тялото се натравя. Или поглъщат големи количества нещо обемно, което обаче няма съдържание. И като няма съдържание, човека не се нахранва. И той гладува и наддава килограми. Гладува и наддава килограми. И продължава да е гладен. И в Библията има стих за това нещо. Ядете, но не се насищате. И ако човек се храни с чиста, качествена храна, богата храна, той ще бъде здрав, защото той доставя на тялото си каквото му е необходимо. Колко време ще ни е необходим въздуха ми, докато искаме да сме на земята, ще трябва да дишаме, нали така? Ще трябва да дишаме. Без кислород не става. Нали така? Колко време ще ни е необходима вода? Пак цял живот. Не може да спрем да пием вода. Ще продължаваме да пием вода. Нали така? За колко време на човек ще му е необходимо да приема тези 90 полезни вещества, минерали, витамини, аминокиселини, масни киселини, холестерол? За колко време ще са му необходими? За цял живот. За цял живот са му необходими. Защо деца се раждат с увреждания? Няма нищо нередно, нищо сбъркано в генетичната информация на бащата или на майката. Не е наследствено заболяване, а е заболяване вследствие на деминерализация в организма на майката преди бременността или по време на бременността. Оттам са тези неща. Примерно, детската церебрална парализа е от недостиг на някакъв минерал в организма на майката. И стартира бременността, бебето е заченато, има го там и мозъка почва да расте. И докато го има това вещество от организма на майката се доставя на бебето, мозъка се развива, расте. И в момента, в който се изчерпа това нещо, мозъка няма с какво да се храни да расте и се развива една част на мозъка, друга част на мозъка остава неразвита и детето се ражда с детска церебрална парализа. В този случай не е демон, в този случай не е наследствено проклятие, в този случай не е нещо нередно в генетичната информация в ДНК-то на бащата или на майката, а е грешка, недостиг в диетата на майката. Затова тези от вас, дами, сестри, които ще забременявате, за да забременеете, първо трябва да сте омъжени. Това е номер 1. Да. И ако искате да се молим да имате дете, първо трябва да е сигурно, че имате граждански брак. След като сте омъжени и имате граждански брак, можете да забременеете. И е необходимо, препоръчвам, отпреди да забременеете, да се храните като за двама. Много да ядете. Много, да. Както се шегуват с хората от Ямбол, защо се казва Ямбол? Ямбол. В Ямбол ядат по много. Хранете се като за двама, но не количествено, а качествено. И тогава риска от раждане на дете с заболяване, с увреждане още от самото раждане, бива отрязан, бива премахнат. Така че много е важно майката да се храни добре, защото тя доставя хранителни вещества не само за себе си, а и за детето. И това дете расте там 9 месеца в утробата, той има нужда от храна. То няма нужда от чипс, от зрънчо, нали, от нефтени продукти и така нататък. Той има нужда от витамини, има нужда от минерали. След това, когато се роди детето, в детските храни има огромно количество захар, огромно количество сол, има отрови, има химически продукти в детските храни. Има, да кажем, един минерал, а на детето му трябват 60 минерала, нали? Така че е много добре детето да бъде кърмено и детето да бъде хранено с истинска храна. И ако майката ще кърми детето,
е необходимо тя самата да ги приема тези хранителни вещества, за да може чрез кърмата да ги предава на детето и детето да расте здраво и силно. И когато хора изпитват недостиг на тези хранителни вещества или на някой от тях в организма си, как реагира тялото? Тялото има инстинкт, така да се каже, има защитна система и тялото усеща, че нещо му липсва и тялото иска да си го набави. Когато конете изпитват това нещо, ветеринарите ще ви кажат, че почват да гризат обора. Почват да дъвчат дъските, вратите, там каквото има и коне могат да изядат дървен обор от глад. Не, че не им се дава храна, дава им се много храна, но ако им липсва някакво вещество, те усещат, че храната не им го доставя и почват да го търсят, като гризат наред дъските. И хора се чувстват по същия начин. Поради това, че имат недостиг на витамини, на минерали, на хранителни вещества в тялото, те изпитват глад, имат, може би думата на български е спазми. Имат силен подтик. Чувство, че им се яде нещо и затова постоянно врънкат родителите си за сладоледи, за вафли, за това, за онова. Ядат, не се насищат, искат още, искат още, искат още. И за това хора са пристрастени. Кой към алкохол, кой към наркотици, включително и хомосексуализъм. Не казвам, че хомосексуализъм е изцяло физиологично явление. Нали, лекари казват, че е болест и че се лекува за 2 седмици. Но е факт, че хора са се освободили от хомосексуализъм, просто като са си оправили телата от към хранителни вещества. Защото мозъка, като изпитват този дефицит или този глад, иска да яде и хора, без да осъзнават, че им трябва да ядат добра храна, тръгват да ядат кой наркотици, кой алкохол, кой вафли, кой захар, просто намират си някакви пристрастявания, търсят някакво по-силно чувство, за да потушат глада. Това е физиологичното обяснение. Разбира се, някои проблеми са чисто духовни. Примерно, човек може да има страст към алкохол поради демон на алкохолизъм, а не поради недостиг, да кажем, на магнезия или на нещо. Можете да спрете токсичната храна, можете да не си давате парите за празна храна и можете да си купувате или да си произвеждате качествена, богата храна. И надявам се да нямате това мислене, обаче аз ще ви представя формулата, вие да си знаете. Ако някой от вас е мислил така, може да си обнови ума. Демон, който е влиял на хора на територията на България, е демон на бедност. И когато пред хора е била представена информацията, че еди какво си е вредно, еди какво си е безполезно, няма смисъл и че е добре човек да се храни с истинска храна, с качествена храна, с добра храна, органична храна, да си купува хранителни добавки и така нататък, хора са казвали, какво ще ядеме тогава, ние не може да си го позволим, аз нямам пари за това нещо и въпросът е какво ще ядем, т.е. няма какво да се яде. И искам да ви кажа, казвам ви го в очите, това е лъжа. Това е заблуда. Това е менталитет, произведен под обучението на демон на бедност. Защото ако човек сметне, просто математически, ако пресметне истинската натурална храна, колко струва 1 килограм телешко? Колко струва 1 килограм телешко? Може да преувеличиме. Кажете по-голяма сума. 15, 20, 25 лева. Нали така? Добре? Сметнете в магазина 100 грама или 80 грама нещо си там дребничко, за колко го продават. Ако е 100 грама, го умножете по 10 да се получи 1 килограм и ще отиде над 30 лева. С други думи,
Вместо да си купиш 1 кг химически продукт за 30, 40, 50 лева, ти може да си купиш за тези пари 2-3 кг телешко. И това е за много други неща. Смятал съм го. Не е някаква нова информация, нещо, което предполагам, не е нещо за да ви убеждавам. Това си е факт. Аз съм частично математик. Смятал съм ги тия неща. Яйцата колко струват? Домашно яйце, хубаво яйце, истинско яйце от пасяща кокошка. 30 стотинки. Аз го сметнах. 1 кг яйца е около 15 яйца, 4,50. 4,50 имаш 1 кг витамини и минерали. За 9 лева можеш да си купиш една кора яйца. 30 яйца имаш 2 кг витамини и минерали. Не цитирам имена. Купувайте си авокадо, бе хора. Това е храна, която не е ГМО, това е една от опазените храни, това е такова съдържателно нещо. Купувайте си авокадо, това са полезни мазнини. Ама много е скъпо. Колко е скъпо? 2 лева, айде. 2 лева да е едно авокадо. 1 кг авокадо са 5 авокада. Около 5. 4-5. Значи за 10 лева човек може да си купи 1 кг авокадо. Докато за другите неща, които ушки им са по-евтини, ако ги сметне на килограм, излизат много повече. Така че авокадото не е скъпо. Въобще не е скъпо. 1 килограм 10 лева, това не е скъпо, в сравнение с всички други неща. И много други неща са така. Който търси, намира. Но мисленето е, ние сме бедни, ние не може да си позволиме, затова ще отиваме и ще даваме много пари за буклучава храна, ще се тровим и няма да си купуваме хубава храна, защото трябва да спестяваме, защото нямаме пари и спестяват и се тровят години наред и като дойдат повечко години, 10-20 години, 30 години отгоре и всичкото това лишаване от качествена храна и спестяване, и лишаване за да спестяваме, за да оставим на децата нещо или ние да имаме нещо, се опропастява от старчески болести, от които ние сме изкупени и ни принадлежат. Така че това не е мъдър подход, това не е добра стратегия. Аз съм казал на баща ми и на майка ми и съм го проповядвал. По-важно е да имаш време с родителите си. Всеки нормален син или дъщеря би предпочел да има повече време с родителите си да стоят на земята, отколкото да му оставят повече пари. Никой разумен човек не би предпочел. Те да ми оставят много пари, пък да умират рано, не ми трябват. Аз искам парите. Това не е добро отношение. Доброто отношение, те са важни за мен като личности. Пари аз мога да си придобия. Бог ми дава сила да придобивам богатство. Така че главното наследство, което родителите могат да дадат на децата си, да оставят за децата си повече време с тях, да са добри като характер и като пример и да имат време с тях. И да се молят за тях, и да ходатайстват за тях, и да ги насърчават, да им бъдат духовна подкрепа. Така че колкото по-дълго време живеят на земята, толкова по-добре. И затова няма какво да сме стиснати и да се скъпиме по отношение на качествена храна. В православната Библия, ако някой иска да го намери, сега нямам време да търся стиха, в православната Библия, в книгата Премъдрост на Исус син Сирахов, около 30 и някоя глава, можете с конкорданс да го намерите, пише, че здравото тяло, якото тяло е по-голямо богатство от всякакви други богатства. Така пише. И това е апокрифна книга, неканонична книга, не е в 66 книги, които са в канона, обаче изявлението е много мъдро. Имаш богатство на къщата тяло и имаш богатство на къщата за живеене. Коя къща от двете е по-важна? Къщата тяло. И двете къщи са важни. Къде живееш, какви сте съседите,
колко хубаво ти е жилището, важно е. Важно е в какви условия човек живее, нали? Но тялото, в което живееш, ти е по-важната къща. И ако ти си храниш тялото добре, то ще е здраво. И затова няма нужда, дали са родители, дали са деца, да се стискат и да се скъпят и да действат под демо на бедност и да казват, ние не можем да си купуваме хубава храна. Няма вече. Има. Не само, че има, в България сме уникално благословени, че има много хубава храна и много добра храна. И точно затова хора в България са живяли толкова дълго и са били толкова здрави и устойчиви. И точно затова в миналото българските спортисти са били на върха в целия свят. Началото на 20 век, до средата на 20 век, българските спортисти са доминирали в много области. И след това, нали, пак продължават да доминират в много области. Защо? Защото човека Дан Колов е отраснал на село. Краставиците, доматите там, картофите на село, пепелта от печката в градината. И оттам е развил тая сила. И не само Дан Колов, и разни други спортисти. Сещам се за град Плевен. От град Плевен са излезли много разни борци и всякакви други. Спортисти имам в предвид. Защо? Ами имало е развито земеделие, имало е добра храна, имало е якички дечица и съответно има и напредък в спорта. Богати сте, имате пари. Имате възможността да се грижите добре за здравето си. Имате възможността. Не дейте да вярвате на тази пропаганда и на тази лъжа, не дейте да се водите по реклами. Хранете се с чиста, добра, богата храна и ще бъдете здрави. Особено ако сте майки, ако сте бременни, ако кърмите или ако планирате да имате следващи деца, дайте този дар здраве на децата си. Къде е това в Библията? В книгата на пророк Даниил, 1 глава. Можете да отворите там. Даниил, 1 глава. Исаия, Еремия, Езекил, Даниил. Пети стих. Даниил и неговите трима приятели, Сидрах, Мисах и Авденаго, Валтасасар, Анания, Мисаил и Азария, са били пленници в чужда земя. Младежи. И царят им определи за всеки ден дял от царските изрядни ястия и от виното, което той пиеше, с които да ги хранят 3 години, за да стоят пред царя след изтичането на това време. Царя си е мислил, че неговата храна е най-добрата и че след като това ще бъдат негови придворни, трябва да бъдат хранени с царската диета. Обаче много царе, милионери, милиардери не знаят какво е добра храна и не се хранят с добра храна, въпреки че като отидат в ресторант си поръчват най-доброто от менюто. И Даниил помоли началника на скупците да не се оскверни от изрядните ястия на царя, нито от виното, което той пиеше. Затова помоли началника на скупците да се не оскверни. Понеже храната е била свързана в този случай с поклонение на идоли, идолопоклонство, Даниил не искал да се оскверни от тази храна, не толкова, че храната е вредна, токсична или бедна, а не искал да се оскверни от тази храна, да не яде храна, която е принесена на идоли и храна, която не му е позволена според Моисеевия закон. Разбрахте ли това? Бог направи Даниил да придобие благоволение и милост пред началника на скупците. Началника на скупците рече на Даниил: аз се боя от господаря си царя, който определи ястието ви и питието ви, да не би да види, че лицата ви са по-малко поправени от лицата на юношите, вашите връстници, и така да турите главата ми в опасност пред царя. И в днешно време, ако не знаете да ви кажа, царе определят храната и питието на хора. Това знаете ли? И на децата ви им определят храната и питието. Те считат, че имат право да определят храната и питието на вашите деца.
Но ако вие мислите, че децата принадлежат на родителите, на семейството и на Бога, а не на държавата, вие имате право да определите храната и питието на децата си. Но тук цар им определи. И вече има конфликт. Бог казва едно, царя казва друго. И Даниил иска да се покори на Бога, обаче началника на скопците, който отговаря, се страхува, че царя може да го убие, да го обезглави. Можете да турите главата ми в опасност пред царя. Тогава Даниил рече на надзирателя, когато началника на скопците беше поставил на Даниил, Анания, Мисаил и Азария. Опитай, моля, слугите си 10 дена. Опитайте 10 дена, брати и сестри. Опитайте една седмица, 2 седмици. Опитайте това, което ви говоря някой път. През което време да ни се даде зеленчук да ядеме и вода да пием. Само зеленчуци и вода, не вино. После нека да се прегледат пред тебе нашите лица и лицата на юношите, които ядат от изрядните ястия на царя. И според каквото видиш, постъпи с слугите си. И той ги послуша в това нещо и ги опита 10 дни. 15 стих. И на края на 10 дни техните лица изглеждаха по-красиви и по-пълни. Изучавал съм думата на еврейски. Здрави. Техните лица изглеждаха по-красиви и по-здрави. Когато човек е здрав, той е пълен. Човек да е мършев, да е кежев, да е прекалено тънък, да е прекалено фин, не е да е здрав. И пак има пропаганда срещу момичетата и срещу младите жени. Вие не трябва да ядете месо. Вие не трябва да ядете много. Вие трябва да ядете само ядки и само зеленчуци, много малки количества, за да бъдете красиви. Пропаганда е, грешно е и хора са страдали здравословно поради вярването на това нещо. Казах го миналия път, повтарям го, вегетарианската диета може да мине само при някои хора. При повечето хора произвежда дефицит на витамин B12 и витамини B в мозъка и други здравни проблеми. И понеже тези неща се появяват като симптоматика след около 5 години, в началото си мисля, че всичко е наред. Но вегетарианци са слаби, болнави са, имунните им системи са слаби, поради недостиг на аминокиселини и на витамини. Самия Бог, когато отишъл при Авраам, е ял месо. Битие, 20 глава, доколкото спомням. Самия Бог е ял месо. Господ Исус Христос е ядял риба, ядял е и телешко, и ягнешко, ядял е месо. Господ Исус Христос. Апостолите Петър, Павел и те също. И Павел казва, ако някой е слаба вярата, да е само зеленчук. Иначе който си има нормална, силна вяра, си яде месо, чисто месо, свободно. Така че Библията е за вегетарианство до Битие 9 глава, до преди Ноевия потоп. След Ноевия потоп Библията не е за вегетарианство. Библията не е против млякото. В притчи пише, ще има изобилие от козе мляко за тебе, за дома ти и за живеенето на слугините ти. Това е в притчи. Така че козето мляко е препоръчвано и в Стария завет, и в Новия завет. Така че човек може да консумира млечни продукти, стига да са от правилния тип. По отношение на яйцата има много лъжи, много страх и много пропаганда. Яжте само жълтъците, ако ядете белтъците, ще умрете, въобще не дадете яйца, защото ще се заразите от салмонела, яйцата ще ви повишат холестерол и така нататък. Един човек на 80 и колко там години отишъл при лекаря, той го прегледал цялостно, човек е бил много здрав. И лекаря му казал, ти що си толкова здрав, нали? Какво правиш? Той каза, ям по 25 яйца на ден. И той му казва, ми защо ядеш по 25 яйца? И той казал, като станах на около 50 години, бях много болен и почнах да ям по 25 яйца на ден и от тогава съм много стабилен. И жена му също е била доволна, символично такова закодирано послание. Така че човек е бил много здрав и е бил много силен в старините си, защото е ял по 25 яйца на ден. И всичко в яйцата е полезно. И жълтък, и белтък. Особено около пасищни кокошки. Това е мой термин. Аз го измислих, да не се сбърка, защото те казват, че са свободни, че не са в клетка, имат преди, че са по пода там, да се блъскат, другите да се мачкат.
свободни означава да са на двора, на пасището. Децата им изглеждаха по-красиви и по-пълни или по-здрави, отколкото лицата на всичките юноши, които ядяха от изрядните ястия на царя. И така, надзирателя отнемаше от тях изрядното ястие и вино. На тези 4 юноши Бог даде знание и разум във всяко учение и мъдрост. И Даниил можеше да промява всички видения и сънища. И след това пише, че са били 10 пъти по-добри. И вижте, Бог ги е благословил не само с физическо здраве и красота, Бог ги е благословил с интелектуално преуспяване, с знание, с мъдрост, с разбиране и Бог ги е благословил духовно. Духа, душата и тялото работят заедно, работят в синхрон. Може сте забелязали, когато постите, че ума ви става по-бистър, по-ясен, по-така трезвен. Може сте видяли, че ви се спи по-малко, когато постите. Случвало ли ви се? Някакси мисълта на човек се прояснява. Защото тялото, като е изчистено, мозъка го чувства това нещо. И съответно мозъка е свободен да си работи по-весело, по-музикално, по-работно по неговите си неща. Мозъкът чувства лекотата, чувства почивката, чувства чистотата. И кръвта постоянно минава през мозъка. Сърцето постоянно движи кръвта, помпа кръв и кръвта не отива само до ръцете и краката, кръвта постоянно минава през мозъка. И съответно, ако в кръвта има тежки метали, боклуци, ваксини и такива неща, кръвта ги занася тия неща в мозъка и там те се утаяват и един вид калцират и задръстват мозък. Обаче, ако човек се е хранил с чиста храна и ако кръвта му е чиста и кръвта минава през мозъка, мозъка е снабден с витамини, мозъка е чист, мозъка усеща и чувства, че всичко е наред и съответно и работата на мозъка е по-добра. И на човек, който му работи по-добре мозъка, съответно ще му работи и по-добре ума. Какво правят? Тъпчат децата с захар, децата стават хиперактивни от захарта, след това казват, те са болни, трябва им наркотик и ги инжектират. И ги правят зомбите. Така правят в Америка. В България още не са го въвели толкова. Но няма такава болест, хиперактивност, ADD, HDAD и така нататък. Това са измислици. Това е пропаганда. Просто детето като не яде захар, ще си има мир, ще си има спокойствие и ще избегне това да го инжектират с наркотици. Благословен да е Бог, слава на Бога. Така че те са се погрижили да ядат добра храна, зеленчуци и вода, само за 10 дена Бог им е дал здраве, били са по-здрави, но са били по-умни. Така че доброто хранене ти помага на физическото здраве, според мен доброто хранене ти помага и на душевното здраве. Защото някои неща влияят на мозък. Вещества влияят на мозък. Недостиг на вещества също влияе на мозък. Можете да постите по този начин. Това е частичен пост. Ако сте болни, можете да постите с частичен пост. Зеленчуци и вода. 10 дена. Може 7 дена, може 14 дена, кой колкото иска. Може 3 дена на седмица, 2 дена на седмица, може 5 дена в началото на месеца, 3 дена в началото на месеца. Кой както иска, Бог ще ви дава мъдрост и ще ви води. Но ако някой пъти пробвате да постите частичен пост на зеленчуци и на вода, ще видите, че това ще ви помогне на здравето, на свежестта, ще има изчистване на тялото, ще има оздравяване, ще има подобряване на умствените процеси. Това е библейско. При Даниил, Седрах, Мисах и Авденаго е работило и Бог не го е сложил Библията просто да запълни така място. Това е сложено там с цел, с умисъл да ни научи на урок. Всичкото писание е дадено по вдъхновение от Бога и е полезно за поправление, за поучение, за наставление, за изобличение, за корекция в правдата, за да бъде Божия човек усъвършенстван. Така че аз изличам тази полза от Даниил 1 глава, че ако аз не се храня с изрядните царски ястия, а се храня с Божиите ястия, аз ще бъда здрав, ще бъда умен. Колко е живял пророк Даниил? Над 90 години.
в младостта си е постил частичен пост. Хранил се с зеленчуци, пил е вода. Избягвал е виното, избягвал е изрядните царски ястия и е живял над 90 години. Книгата Даниил от 1 до 12 глава на нас не изглежда тук е на 20 години, тук е на 30, тук е на 40. Но всъщност в Даниил 10 глава той вече е на 90 години. 90 годишен мъж. Силен, здрав, без болести. Чета ви 10 глава. В 3-та година на персийския цар Кир едно нещо се откри на Даниил, който се нарече Валтасар. Това е малко хумористично, да не го пропусна. Значи Даниил си кара с зеленчуци, с вода, с Божието слово, с молитвите. Царете се сменят. Единият царува 10 години, другият царува 5 години, другият царува 20 години. Царете се сменят, Даниил си продължава. Царете боледуват, по 7 години боледуват. Той им слугува като медицински работник, медицинска сестра. 7 години Навуходоносор е имал умствен проблем. И за тия 7 години Даниил се е грижил за него. И така той е стал на 90 години, преуспявайки през цялото време, бидейки здрав през цялото време, бидейки с Бога през цялото време. Царете са минавали през проблеми, Даниил е живеел в мира на Бога и в закрилата на Бога. И тук, когато е 90 годишен, той разказва какво е направил. Откри ми се едно нещо, това нещо беше истина, означаваше големи бедствия. И той разбра и проумя видението. Праведният ще се държи в пътя си и който има чисти ръце, ще увеличава силата си. На еврейски има 2 думи за видение в книгата Даниил. Някъде до 8 глава се използва първата дума за видение. От 8 глава нататъка се използва другата дума за видение, на еврейски е мара, което означава голямо видение или е дадено в King James велико видение. Мисля, че в нашия превод някъде е дадено като велико видение. Така че той е преминал от по-слаби видения, даже не по-слаби, по-базисни видения, е преминал към велики видения от Бога, когато вече е на около 90 години. Пътя на праведните е като видеото на разсъмване, което се развидля докато настане съвършен ден. С всяка следваща година Бог ти дава повече мъдрост, повече видения и растеш в помазанието, в умението и способността, която Бог ти е дал. Така ли е? Нали е така? Да. Така че колкото по-стар си, толкова по-ценен си и толкова по-полезен си. Дори да не си толкова бърз, като мъдрост, като помазание, като благодат от Бога, си много по-тежък, много по-важен. Разбирате ли от това нещо? Аз слушам проповеди на Кенет Хеген. От 2003 година той е в небето, ама аз слушам негови проповеди. И гледам да слушам тия проповеди, които са от 2002 и 2003. От най-старите му години, където помазанието е натежало най-много. Проповеди на тия Осборн. От преди 3 години някъде тия Осборн отиде в небето. Но аз слушам проповеди на тия Осборн. На Чарлз Капс. Защото когато хора ходят с години с Бога, качваме на Джон Остин, качваме на Лестър Съмърал. Тези на Лестър Съмърал, които наскоро ги качихме, са от 90-те години. Той отиде в небето 96-та година някъде. Значи това са му от 90-та до 96-та година, тия проповеди са му подплатени с много години на опити на мъдрост и на ходене с Бога и помазанието му е най-пораснало и най-развихрено. Божия пожар е станал най-голям в последните години. И това е нормално за всеки християнин, това е нормално за всеки бизнесмен, това е нормално за всеки предприемач, това е нормално за всеки родител. Дядовците и бабите са експерти във възпитание на деца. Те са се тествали на вас, обучили са се върху вас и вече ви имате деца, техните внуци и те знаят как да се грижат за внуците. И внуците са златни. Нали така? Няма нещо да им се скара, да им направят забележка, просто те имат начин
да възпитават внуците, да ги учат, защото те са си развили уменията. Любовта им и грижите им към децата е пораснала много и всички безпокойства и страхове относно внуците са заминали, стопили са се. Слава на Бога! И Даниил с зеленчуците из водата изкарал до 90 години. И точно когато е бил на 80, на 90 години, Бог му е дал най-големите видения, най-мощните видения, ангелските посещения, всичките подробности за нашето време, за времето след грабването на църквата, подробности за Антихриста, където ги няма никъде другаде в цялата Библия, няма ги в Откровено Йоан, ги има в Даниил 11 глава. Така че има смисъл да се грижиш за здравето си, да изкараш повече години на земята, да изкараш до връщането на Господа, защото всяка година Бог те засилва. Всяка година Бог те обогатява с повече мъдрост, с повече знание, с повече помазание. С повече от Неговата любов и благодат. 10 глава, 2 стих. В онова време аз, Даниил, жалеех цели 3 седмици. Има в притча, че е постил. Молил се изхода тайстени молитви. 3 седмици, 21 дена. Вкусен хляб не ядох. Месо и вино не влизаше в устата ми. И нито веднъж не помазах себе си, докато не се навършиха цели 3 седмици. Това е Данииловия пост от 10 глава, 21 дена. Първия пост е частичен, 10 дена на зеленчуци и на вода. Този тук също е частичен, без хляб, без месо, без вино. Явно пак е бил на зеленчуци и на вода. И тогава на 21-я ден, след като той е постил 21 дена, му се явява Божий ангел и му дава тези откровения, с които завършва книгата на пророк Даниил. И аз вярвам, че причината, поради която Даниил е живял над 90 години, ни е дадена в 1 глава. Естествената причина. Духовната причина също ни е дадена в 1 и 2 глава. Човека се е пазил от оскверняване и се е молил на Бога и е служил на Бога денонощно и уповавал на Бога. Не е тайна. Ще ви дам пример с една сестра. Роднина на едно семейство тук. Сестра Ирина от Севлиево. В момента е на около 93 или 94 години, там някъде. Имаше време, когато се молихме за нея в Банкия, тя беше на легло, не искаше да яде и беше решила, че ще ходи в небето. Ние се молихме, Бог й даде сили, хапна малко, възстанови се и стана. Аз просто исках да зная на какво се дължи нейното дълголетие. И не беше тайна, не беше някаква специална тайна. Естествено, като е била дете, не е била вакцинирана. Не е било поради много лек живот, защото още от дете е работила тежка работа, била е сирак. Имала разни трудности в живота. Но тя каза, че имала 2 периода, когато е постила по 40 дена. И е постила от скръб. Но чрез тези 2 40-дневни поста, тя е дала възможност на тялото и да се възобнови. И начина и на живот, стила и на живот е да хапва по-малко и си има така по няколко дена си откарва в пост. Просто не си яде, иска да си се моли. И това е причината, поради която е стигнала до тези години. Разбира се, като е постила по толкова време и като не се е хранила с най-добрата храна, имала дефицит на минерали, което е довело до проблеми с слуха. И хора, като станат по-възрастни, почват да загубват частично зрението или слуха си. Това е просто от дефицит на хранителни вещества. Ако го няма този дефицит, няма да имат проблеми нито с слуха, нито с зрението. Така че това е пример. Моята баба отиде в небето преди няколко месеца, наскоро, на 91 години и тя беше някъде до тези години
здрава, жизнена, движеше се, командваше и така нататък. Защото и тя е живяла такъв стил на живот. Не в центъра на града, след косините, в по-селски условия, чиста храна, чиста вода, чист въздух и така. Това са причините. И всичко това го казвам, за да ви кажа следното. Вие можете да постите. И ако постите, давате почивка на тялото си, да се обнови, да си почине, да не гори полезни вещества за храносмилане, за работа, а да изгори излишните мазнини, да изхвърли токсините, да събере сили. И в Исаия 58 глава се казва така, че ако ти постиш, угоден на Бога пост, здравето ти скоро ще процъфне. Книгата на пророк Исаия, 58 глава, 8 стих. Светлината ти ще изгрее като зората и здравето ти скоро ще процъфне. Здравето ти скоро ще процъфне. И след това в 11 стих се казва, че Господ ще те води всякога, ще насища душата ти в бездъждие и ще дава сила на костите ти. Докато постиш, костите ти се обновяват. Защото тялото не гори материала за храносмилане, за работа с такива неща. Тялото използва тая почивка, за да си почине, да се изчисти и там, където има нещо да се пообработи, да се поуправи, да се реновира, да се ремонтира, тялото го прави това нещо. То си знае как да се възстанови и да се изцели. И Господ дава сила на костите ти. Така че аз ви препоръчвам и поради духовната причина, и поради естествената причина от време на време да постите. Ще е много полезно за вашето смирение, за вашата святост. Много добре действа за духовното изграждане. Аз от 15 годишен започнах да постя всяка неделя, защото бях част от молитвената група в църквата. Всяка неделя постих и така няколко години изкарах постейки всяка неделя и виждам, че е било полезно за мене. Когато постите или когато не постите, приемайте чиста, добра, богата храна. Зеленчуци ли са, яйца ли са, авокадо ли е, каквото е, хранителни добавки ли са там, витамини, минерали. Приемайте, за да има тялото тези 90 вещества, тези 90 елемента, за да си свърши работата. Бог е казал на израелтяните: 6 години земята я обработвате, тя ви дава плода си, 7-та година оставате земята да си почива. Заповядал го е. И те са казали: ние какво ще ядеме? Бог е казал: за 6-та година аз ще благословя, ще имате храна за 6-та, за 7-та и за 8-та година. В една година ще се роди за 3 години. Само не дейте да пипате съботата. Само не дейте да пипате 7-я ден. Така че 6 дена работи, 1 ден си почивай. Не дей да се претоварваш с работа. Дали имаш добитък, дали имаш животни, дали имаш земя, давай тази 1/7 част време за почивка и за обновяване. И поста е такова нещо за човешкото тяло. Почивка и обновяване. Ако имаш хора, които работят за тебе, или ако имаш стадо, не дай да ги пресилваш. Не дай да ги пресилваш. Давай им 1/7 време на почивка. И когато има това зареждане, това обновяване, когато има тая почивка, продуктивността се увеличава. Първо Царе 30 глава, 10 до 14 стих. Тълкованието, което съм виждал за болестта на този човек, е, че бил болен от проказа. Първо Царе 30 глава, 10 стих, Давид с неговите мъже, понеже останаха назад 200 души, които бяха дотам уморени, че не можаха да преминат потока Восор, Давид и 400-те мъже преследваха. И на полето намериха един египтянин, когато доведоха при Давид и дадоха му хляб да яде и напоиха го с вода. Дадоха му и част от низаници смокини и 2 грозда, сухо грозде, и като яде, духът му се върна в него. Защото 3 дена и 3 нощи не беше ял хляб, нито беше пил вода. Намират го човека там в пустинята и виждат, че
е много изтощен, така че те го нахранват, напояват го и пише, духът му се възвърна, защото 3 дена не беше ял хляб, нито беше пил вода. И Давид му каза, чий си, откъде си? Той рече, аз съм младеж египтянин, слуга на един амаличанин. И господарят ми ме остави, понеже се разболях преди 3 дена. Преди 3 дена той се е разболял. И 3 дена се е скитал из пустинята без храна и без вода и за тези 3 дена е оздравял. И когато те са го намерили изтощен, но здрав. Не са го видяли болен. Не са го намерили болен. И тълкованието, което аз съм виждал, коментар е, че човек е бил прокажен. За 3 дена оздравял от проказа чрез пълен пост. Чрез абсолютен пост. И тогава Давид му казва, завеждаш ли ни? Той казва, завеждам ви. Не само, че имал сила, но не е имал вече, ако болестта е била заразна, не е имал заразна болест. Ако имал някаква заразна болест, те няма да контактуват с него и да го поставят там да ги води. Така че чрез 3-дневен пост човек може да се изцели, чрез 10-дневен пост човек може да се изцели, чрез 21-дневен пост човек може да се изцели. Южнокорейците работят около 20 часа на денонощие и спят 4 часа на денонощие. Това е много вредно за сърцето. Много е вредно. Обаче постят. Всичките, дали са християни, дали са будисти, имат времена през годината, когато постят. Кой 21 дена, кой 40 дена, кой по 1 ден на седмица. Постенето е част от стила на живот за южнокорейците и въобще не им прави впечатление, така да се каже, не мисля, че ще умрат от глад. Въобще не ги е страх. И като бях там, видях, че храната им е водорасли, зеленчуци, треви, ориз, такива неща. Почти никакъв хляб, трудно се намира хляб и те не ядат хляб. Не са привърженици на западната храна. Нали? Има такива заведения за бързо хранене и там, обаче корейците не ги обичат много тия неща. Мляко много малко, хляб почти никак, повечето са там водораслите и тия неща. И въпреки това, че си претоварват сърцата и си пресилват сърцата с безсъние, живеят. Иначе човек въобще не би могъл да издържи на такъв режим. Въобще. А при тях и децата издържат. Нека да се молим. Боже всемогъщ, ти благодарим ти за това, че ти си мощен изцелител. Благодаря ти, Татко, за дарбите на Святия Дух. Благодаря ти за специалната вяра, за вършенето на чудеса, за изцелителните дарби, за дарбите на сила. Благодаря ти за всички твои дарби, Боже. Слава на тебе, Татко. Благодаря ти за молитвата на вяра, за ходатайствената молитва, за изцелителното помазание, за властта в името на Исус, за полагането на ръце, Боже. Благодаря ти за силата на молитвата на съгласие, за единството в Святия Дух, в Твоята слава. Благодаря ти за това, че изцеляваш и чрез Господната трапеза. Татко, ние сме сяли здраве и изцеление, сега женем здраве и изцеление в името на Исус. Обнови силите и здравето на всички Твои деца, Боже, цялата ни църква, Боже, всичките ни партньори, Господи, всички хора, които слушат, гледат, приемат това послание, Боже, поднови им здравето и силите в името на Исус, Боже. Давай ни мъдрост, давай ни разум, вразумявай ни да ходим в Твоите пътища, Боже. Ти си казал, че праведният ще се държи в пътя си, който има чисти ръце, ще увеличава силата си. Благодарим ти за това, че ние сме праведни в Господ Исус Христос, ръцете ни са чисти чрез кръвта на Господ Исус Христос, Боже. Затова ти увеличаваш силата ни, Боже, ние се държиме в пътя на здравето в името на Исус. Благодаря ти за това, че увеличаваш светлината, разбирането, помазанието, благоволението, мъдростта, благодата си върху всички нас в името на Исус. Слава на тебе, Татко. Дай на Твоите хора да се виждат колко са ценни за Тебе, Боже, колко са скъпоценни за Тебе, за Твоето дело, Боже, за близките си, Боже. Благодаря Ти в името на Исус. Дай откровение, разбиране, осъзнаване, че страните на Исус сме изцелени, Боже, че сме достойни да сме здрави, че болести не ни принадлежат и че нашето наследство е божествено здраве. Благодаря Ти, Татко, благодаря Ти в името на Исус. В името на Исус заповядвам свръхестествено дематериализиране, премахване от телата ни на всякакви токсини, вредни вещества, тежки метали в името на Господ Исус, помазаника. Заповядвам свръхестествено снабдяване с всички необходими вещества, витамини, минерали, аминокиселини, масни киселини, Боже.
каквото е необходимо за всеки човек, Боже, Ти свръхестествено с Твоя живот го нахрани, Боже. Благодаря Ти, Татко. Благослови хората си естествено, небесни Татко, с добра, чиста, богата, съдържателна храна, небесни Татко. В името на Исус благослови ги с пари, Боже, благослови ги с богатство, да могат да се грижат добре за себе си, за здравето си, за семействата си, небесни Татко, и да бъдат все по-голямо благословение за Твоето царство, небесни Татко. Благодарим Ти в името на Исус. Помогни ни да имаме волевата сила и решителността и радостта в постенето, небесни Татко, така че като ни водиш да постим, Боже, ние да постим и така да се усъвършенстваме в святост, Боже, да се усъвършенстваме в здраве. Благодарим Ти за това, че Ти ни насищаш с дългоденствие и ни показваш спасението, което вършиш. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти за това, че потвърждаваш Словото с чудеса и с знамения. Благодарим за това, че изцелителното помазание тече свободно сега тук, Боже, в цялото събрание и на местата, където хора приемат Твоето Слово, Боже, чрез интернет, Твоето изцелително помазание работи, Боже, и Ти ни изцеляваш сега. Благодарим Ти в името на Исус. Слава на Тебе, Татко. Слава на Тебе, Татко. С раните на Исус ние сме изцелени. Алелуя.